Ya kan, tapi mual dale tutti, e fa dai. А виж си мобилата по-накъй него. Ето. Браво. Ау, šta treba? Там можеш. Намести му пак билата. Не, трябва. Ледената трябва и два. Хайде. Можеш колано и ставиш. Оне други към. Там не можеш. Хайде тук. Покермен. Ама полека. Хайде, Иван. Тя ти си. Pa ti беше да маваш, защо му даваш него там? Ама защо ти мава? И му ради. Браво, браво. Айде, мавай, мавай. Па я не може да правя. Утнай, Виктор. Абе, играй сега ти си.